Сега чакаме да ни смени. Бате, с моята ултра видеокарта 4 гигабайта играта ми насича зверски и не мога да закрепа 144 фъпса. Седи ми на 142. Ама колега, И то ми не е пада. важно само гигабайти, битове трябва да имаш. Имам 512. Бита? Да. Бате, моята карта е най-хубавата на пазара след 980. Бе, мога па да ти кажем, че твоята млада е по-добра от 980, защото въпреки, че не, тя е два пъти по 512 и малка. Влизат. Хелп. Много хитнати, браво! Майко. What? Nice. From the email.